Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Започвам отзад напред. Уважаеми господин Биков, за авторитарния режим, съгласете се, че Вие печелите във всички цигански секции. ГЕРБ печелят във всички цигански секции и може би това е единствената причина Вие да не искате машинното гласуване. И това е ясно, и това е факт. Успокойте се. Второ, към господин Ангелов. Вижте, БСП управлява открито с Движението за права и свободи и не виждам нищо лошо в това, още повече, че постигнахме едни изключителни резултати. Обаче във вашето управление, господа патриоти, които ръкопляскате, когато Движението за права и свободи получава милиони за тяхните общини и кметовете на БСП напускат Сдружението на общините, някой от вас открива тоалетни по границите. И това е разликата между нас и вас. И наистина, искам да завърша с следният призив. Най-нормално е наистина да се обединим около следното. Защото в крайна сметка, когато стават и начин по който се гласува този законопроект, най-хубавото нещо е в момента той да се отложи, да се успокоят страстите, да се изчака във вторник, ако трябва, извънредно за заседание, защото начинът, по който работи тази правна комисия, е изцяло неприемлив, не отговаря на духа на парламентаризма и считам, че от това никой не печели. Но така или иначе, рано или късно, машинното гласуване, прозрачността, ще види бял ден и това няма да бъде в полза на вас. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Стойнев.